Господин Боримиров, доколко е важно изграждането на този терен за школата на Левски? Ами, много е важно, тъй като виждате през последните няколко месеца така доста бяха дъждовни и условията на тревния терен бяха много лоши, така че един такъв терен е от изключително важно значение за нашата школа, като имам в предвид, че вече с напредване на есента и времето се разваля и тревата изчезва от естествените терени. Чувствам се, че от последно поколение или от много добро качество, така ли? Ако може нещо да ни обясните за самата настилка? Ами да, от последно, едни от последните поколения с сертификат за, от УЕФА, така че теренът е доста добър и се радвам така да го използваме по най-добрия начин. Колко години може да бъде употребяван, експлоатиран от Левски този терен? Ами доста дълго време. Знаете, че предишния мисля, че 2005 или 2006 година го направихме и видяхте колко време издържа без да има това качество, каквото го има този терен. Нов терен, нови съблекални за юношите, това ще бъде ли магнит за моите футболисти, освен името на Левски? Надявам се с условията, които ще предлагаме на всички футболисти, които ще дойдат в Левски да играят, да ги впечатли и не само условията, защото знаем, че условията са базата за един родител да доведе сина си на тренировка. И моята цел и амбиция е още терени, поне още един такъв изкуствен терен да се изгради, за да може да привличаме още повече деца. Как вървят стъпките в стратегията, която представихте наскоро пред медиите? Ми следваме плана, който съм поставил пред цялата школа, така че всичко върви нормално. Терена по какъв начин се вписва в тази стратегия или е просто бонус? Смисъл, той съвпада с изискванията, които имах като цял и като осъществяване на реализация за бъдещите футболисти. Подобри ли се работата в спортно-техническо отношение в школата след рокадите? Напредваме в изграждането и на самите треньори като треньори, обучението имам предвид, нали? И начина на работа с децата в школата. Казахте на господин Батков свършеното до момента, в такъв смисъл имате ли разбирателство с ръководството по всички точки, които засягате? Абсолютно, аз не само разбирателство, имам и подкрепата. Така че сега на излизане господин Батков каза, че в А група няма такива съблекални, каквито успях да направя за децата.